твърди тела и, както се казва сега, физика на кондензираната материя, това е всичко около нас, освен въздуха. Т.е. изключително важна област за развитието и на нашите познания, и на технологиите. Именно това беше областта на професор Милко Борисов. През 50-те години на миналия век бях студентка по физика в Софийския университет Свети Климент Охридски. Още в началните студентски години бях в кръжока по теоретична физика. Академик Дацев, научен ръководител на кръжока, много близък с Милко Борисов, ме заведе в неговата лаборатория. Той ме насочи към първите публикувани на английски работи на Френкел и докладът екситонна теория, който изнесох през 54-та година, предизвика интерес в кръжок. По-късно, темата на курсовата ми работа, съвременна теория на кинетиката на посветенето на кристалофосфорите, беше свързана с първоначалните изследвания на Милко Борисов върху светещи праховинни цинково-кадмиеви сулфидни, т.е. халкогенидни материали. С моята колежка и най-близка приятелка Ириана Георгиева бяхме първите му дипломанти, получили магистърска степен през 1956 година под неговото ръководство. Интересите му към модерните тогава широкозонни полупроводници и изследванията му с самоделна апаратура го бяха довели съвместно с Стефан Кънев до откриването на отрицателния фотоефект в цинков окис. През 1954 година Милко Борисов и Стефан Кънев установяват експериментално, че при загряване в определен температурен интервал, възбуждането със светлина от областта на основното поглъщане, вместо да повиши, намалява диелектричните загуби, т.е. наблюдават отрицателен вътрешен фотоелектричен ефект. Явлението, обяснено с модел, отчиташе ролята на екситоните, електронни възбуждане в електронната система. За тема на дипломната ми работа обаче, той ми предложи да продължи изследванията върху вътрешния фотоефект в цинков окис при ниски температури. Очакването му да се установи предсказаното от теоретичния модел превръщане на отрицателния фотоефект в положителен, се оправда. Чрез изследвания в широк температурен интервал от минус 170 до плюс 180 градуса Целзий и при подходящи условия на облъчване бе уточнена областта на появата на отрицателен фотоефект. През 56-та година Милко Борисов бе изпратен в Москва, за да навлезе в областта на ядрената физика. Неговите интереси в тази област бяха насочени предимно към въздействие на лъчението върху веществото. По това време институтът стана физически институт с атомна експериментална база. Нашият студентски курс бе първият, от който за института бяха разпределени около 10 души. Тъй като бях втора по успех, аз също бях сред разпределените. Знаейки, че интересите ми не са в областта на ядрената физика, Милко Борисов ме остави в своята лаборатория, за което съм му много благодарна. Започнати бяха изследвания на въздействието на гама лъчите върху монокристали от кадмиев сулфид. Те доведоха в последствие от една страна до направа на образци за гама дозиметри, а от друга до развитие от неговите сътрудници на нови направления на изследване на електричните и фотоелектричните свойства на широкозонните халкогенидни и други полупроводници. Милко Борисов пръв започва у нас изработването на полупроводникови монокристали. Тази дейност има огромно значение за развитието на експерименталните изследвания в областта на физиката на твърдото тяло в България през втората половина на 20 век. Въз основа на опита от първата си специализация в Германия, Милко Борисов разви в физически институт на БАН, заедно с ръководените от него физици и предимно с Ириана Георгиева, технология за получаване на монокристали
от кадмия сулфид. По това време това халкогенино съединение служеше като моделен материал за изясняване на физиката на електричните и фотоелектричните явления в широкозонни полупроводници. С него се работеше до късно вечер, не се усещаше умората, понякога дори забравяхме опасностите при експериментите в тесните тъмни помещения без камини в старата централна сграда на БАН, служещи и за кабинети. Често доктор Карамихайлова усещаше лизната на сероводород и ни предупреждаваше за възможните увреждане на здравето и на апаратурата. Ние обаче изпитвахме радост при израстването на кристалите. За дълго време техните размери и качества бяха ненадминати и в последствие станаха основа на многобройни изследвания и от други научни колективи у нас. Милко Борисов създава прецизен полупромишлен автоклав за хидротермално израстване на кварцови кристали с висок фактор на доброкачественост.